Конференция за бъдещето на Европа. Да го планираме заедно. Радио София организира дискусия на тема Дигитална трансформация. Умните градове. Кога? 8 март от 10 часа. Къде? Зала The Venue, София Тех Парк. Очаквайте излъчване на живо във Facebook страницата ни БНР Радио София и се включете в Zoom. Станете част от проекта на Българското национално радио и Европейския парламент. Нашата Европа. Повече информация в сайта на проекта и в нашите социални мрежи. Твоят глас е важен за Европа. Такава, в каквато искаш да живееш.